Capital Residence. Жилищният комплекс се изгражда в район Сердика, в непосредствена близост и осигурен пешеходен преход до централна ЖП гара и автомобилен достъп от булевард История славяно-българска. Проектът включва търговски площи, подземно паркиране на две нива и четири жилищни сгради, от етап 1, в които ще се помещават апартаменти, ателиета, складове, гаражи и паркоместа.